какво става ютубъри, днес ще ви представя моята кола. Не, добре, хубаво. Идва зима, компакти, само че дрифтачки, ама то малко по-легит билд от джанкарски билд, така да го кажем. И затова аз реших, че искам 40, защото повече неща работят поне нека 3 щиците. И взех 25-ца компакт. Намерих доста ефтино за това, което е. Плюса на тази кола, това, което ме, как се казва, привлече към нея е, че 25-ца всичко точно, обаче всички 25-ци идват с къси дифове заводски. И не ми занимаваше 40-ца друга, да и тия са известни, може би с това, че не си къса толкова мостовете. Въпреки че това отзад е... Не казвай на никой. С син салон, това не знам какво е изпълнение, ама... Това, което направих, допреди да ви го представя, характерните за мен на... Стефан, покажи характерните за Илян. Характерните за неговият стил. Гради кефт ме много. Бласт пайпове си сложих от това. Бъдави, какво друго да ви покажа? И да ви го кажа. Също така сложих волан. Този, който беше за купето, просто не ми хареса как седи там и го сложих тука. Ама ще го унищожа много бързо, защото е велурен. Не знам, ще го измислим с волана. Седи си там. Мотора е 2.5, M54B25. 190 и колко конски сили там? 200. От Петю, официален вносител на Max Speeding Roots. Койлове, да, предни и задни. Да, отзаде не е койл като на нашите дрифтачки, си е отделно пружина и амортисьор. И днеска разпънки. Стоков мотор. Подготовката за зимата, кажи го. Сменено масло, филтри, масен, въздушен. Антифриза си е сменил момчето. Ти смени ли? Не, ама аз карам ТДС, брат. Тогава какво? Да, обслужете си колата през зимата, антифриз на първо място, защото ще замръзне инче. Колата е доста грозна. Това е лично. Това е общо прието мнение. Общо прието мнение, че е доста грозна, на мене горе-долу ми харесва, с изключение на предницата. Може би евентуално никога няма го направя, но евентуално казвам, че може да го направя. В случай, че го направя, никога няма го направя. Да и сме на предницата с такава от копели, какво се прави. От нормална няма да го направиш. Няма го направя, защото е много тегъл. Хубавото на компактите сега установихме с Стефчо, като си взе той неговия, че са по-широки от комби, отваряш и бухаш всичко и е... Нали? Да бе, брат, аз... Кажи, че работиш с твоите. Аз си работя с моите. Аз имам снимки, брат, как си карам бидони. Между другото... Супер широко е. Ти се баваш, ама тя на дълбочина, и така надълбоко, като бутнеш салките, кътне тук. Няма кътваме, всичко е на лайвстрим. One take, идеята е, че като бутнеш седалките на дълбочина, тя е като комби, смисъл. Ето ти взимаш комби, знаеш. Yes. Обаче няма ги тук това, дето е на комбито за шторите и за това. Само Functional car. Като сложиш разпънката, трябва да прехвърляш над нея, да не я драскаш. Малко е тегло, защото аз джантите така ги хвърлям, но после на вадене малко се ценах четвърти преш. Конкретно тази кола има някакъв много тежък удар. Тежък, що ме скъса на ламарината е тук. Това буквално цялото е кит. Даже малко го, защото беше спукан тук, го разкъртих да мога да го оправя за зимата, поне да не тръгва повече. Тук си личи, дето е. Явно праговете са здрави, десния калник е леко изгнил. Единственото нещо, което ми е много странно с тази кола е какво да измисля както Стефчо си е сложил крилото. Що издаде тайната? Аз ще го блипна. Добре. Аз ще го от нещо и лип от нещо, усещаш ли се? И сам е сложно малко с тази кола, защото на трищите с повечето, по-квадратна и повечето неща и пасва. Добре, това ще го измислиме. Има М-пакет колата. М-пакет? Не, тази не, но колата. По принцип има М-пакет. И е хубав с него, обаче пък ако сложиш М-пакет малко тегло идват някакви други. Има едно момче в Полша, което прави оверфендъри, има руф уингче, има отзаде такова малко уингче. Има много хубава, обаче каза, че не ги произвежда още. Изтора много пари, пък за зимнячка това не ви трябва. Важното е, казахме, парно, обслужена, заварен диф или шпер, ръчна и даване на газ. Общо това е плана за зимата, само че искаме да го направим една идея по-легит от минали зими, когато сме карали джанкарски работа, имаме окачване. Червения седан, кога е бил джанкарска кола, бе? Не, това бе. Говориме за на Стефан, стария седан, дето беше правен. Значи конкретно мене проблем имаше с това го каза.
Аз това го признавам. Предстои тунинг. Това, което сме направили до сега, да ги изредали, просто да ги знаеш, да са готови в клипа. Това, което е направено, има окачване. Волана си сложих, защото е по-удобно да се кара с такъв волан, нали? Това си е предпочитано, ми е по-удобно. Сложих тия джанти, защото беше си много гадни джанти, просто имаме 16. Това са тези джанти, които се карат, когато времето е гадно, защото с Стефчо ще караме на тези руските гуми, които карах миналата година, Виати, а те на сухо са много бързо се хъбат и си губят функцията на сняг, те са само за сняг. Затова съм си сложил на другите джанти онези гуми. Тези ще ги карам, когато е сух, като падне сняг, слагам ония джанти и отиваме да караме на сняг. Днес трябва да сложим разпънките, трябва да махнем интериора отзад и да стане все едно Ring Tool, ако сте гледали онези обяви в Mobile D, когато някой продава 3 щица или 4 щица, някаква такава, дето е. В Mobile D задължително трябва да се пише Ring Tool, а не Drift Car или еди какво си. И всичките тия Ring Tool-ове там, като ги гледаш на обяви, са супер изчистени отзад, буквално имат една разпънка, едно корито и вътре целият интериор. Изглежда много клинично. Понеже ще караме с стоковите ръчни, не само хидравлични, си правим такива удължения на ръчната, нали? Това боксите, едно време знаете колко проблеми имахме с тия ръчни на суха, ама на сняг става. На сняг е космос. Правим си удължения, стягаме си или си сменяме нови жила, стягаме ръчната хубаво, разработи се. Имаш реално по-дълго рамо за ръчна, която работи, защото това е важно като дрифтиш. Но няма да е такъв дизайн, брат. Момчето ми пише вчера, брат. И щях да се очисти. Колко ще е опасно сега това да го правим. Счи ли са? Да. И сега ще премеши само камбър. Ей, Уиглин. Това е рязано. Наби. Чай да фокусира. I work on car, yes. Дойдохме моите разпънки от SSB-то. Може да си поръчате и вие такива разпънки на Facebook страницата му. Къде ще има линк? Скоро ще има за E39 и E60. Не знам как го кръсти, той още чуди как да го кръсти. White Walker Edition. Бял мат с бронзов. Аз не мръскам, тъй малко ще стана на гъс. Изглежда супер яко, как застанаха на Стефчо, на когато много ме изкепи. Към чака и аз. Дръж! Прави за 3 щици, за 4 щици има, сега пуска скоро и за 39-ки и 60-ки разпънки, така че може да се снабдите и вие с такива. Копър дроп, коп. Които в момента държат една кола там. Тя се държи на такива разпънки. Защото е скъсана всяка. Нямаше горели. Не ми се иска, ама какво да направя? Принципно това е технологичен отвор, така се казва, така се нарича. А той колегата разширява другия. Хубавия начин да го направите, това е да си махнете доста части от интериора. Тук, както виждаме, спали се. Ехе, чакай, много яко. Синематик. Сплейн, мен. Яре, давай, махай кората. Той гласъв, да, да, добре. Сега, аз съм от The 46ers. Пази гайките да не избегат, че Махни газта. Ще си взе разпънка за газ, бе. Защото нямам газова. Да, забравихме да кажем, то му сега разкажи. Че има разпънки и за... За E39 и E60. Не бе, има разпънки за газ. За газ. Аз се гледам. Ти кой беше? Аз съм Монзе. Той е он. Останалите... Тук сме Стефчо, Тома и още някой. И някой друг. Филмен. Его това да си бие с тигри, бе. С Майк Тайсън. Как е белега, брат, за раз? Май да. Бе, добре.
Чакай, ето, чорта ще ми. Абе, това за тая резбаля, колеги. Предполагаме. Пак си прави колата, брат. То пак работи. Ще кажеш, едно не направих твоите кола. Не, тя е направена в Германия, брат. Гарам. Мюник. Гарам. Мюник. Къде ти не влиза? Нямам друго. Кото е? Да ходя да взема такава. Ниска 13. Ниска 13 само конофре, брат. Само на СРС, ей! Та кола е класа, над да Илия Гайдев. Марио ме туши в червен картон, брат. И си е всичко. ба. Не. Не, на български може и плюс това. Не си. Музиката е, брат. Колата качи 500 оборота на трета. Фанете. Разпънките, пази разпънките. Пази разпънките. О, бе, така как ще тръгне ти. Леле! Колата не е мухлесала, само малко. Линка в описанието. Окей. Тръгнахме да местиме она скрап там и тя реши да не пали. Fuck it, how do I focus, man? Добър вечер, втора вечер. Какво правиш, колега? Често казвам, не знам какво става днеска, раздавах прекъсвачи, газища. Абе, колата е щупена, като цяло не пали, защото те си не палят принципно. Обаче има ли вентилатор, готини? Има. Да нема отечка във вентилатора, колега! Нещо бръмчи. Подтегляй полека, колега! Нещо бръмчи, ма не знам какво. We are going on a trip. Тия МПС-4-ките, бетрийските са много тихи. Завивам! Аре ще ви оставам, че малко тега волан. Дел съм такова, като снимаме. По дрифтовете. Sleep tight, брат. Умря къде живя на паркинга. Клипът е доста така Ghostbusters, такива Ghost Adventure само. Лек апдейт, след като закарахме там дръгила на дрифта. Понтиакски джанти, принципно гейса. Принципно са готино, ми харесват. Малко е с бусова гума. Не е проблем. Не са лоши, харесват ми за зимарки. Тук с панела се отиват доста. Обаче, аз след като му повтарях 5 пъти, че тя кола събере 15-ка, той твърди, че не събира 15-ки. Его, 15-ки. Ама, лично според мен е малко грознички. Да, знам, той си знае момчето в крайна сметка да прави като иска. Шик! Колко фанет слагаш ще прави кое? 20-ка? Кажи си. 20 часа? Да. Ще пръснеш и ти за стенса, не? Не знаеш. Чекой ме на рибарица. Добре, колега, даваме, чакай, това е POV, брат. POV, you are top BMV с зимата, брат. Ще пръснеш тия лъскави бочета, брат. Аз бих гласувал за твоята кола за кола на събора, брат. Покриеш, брат. Не бе, тя... Ще го правим с стикери, брат. Ако ме ядеш стикери, мога да си тура там. Като тебе. За кой говориш, бе, брат? Какво установихме, че ми тече водната помпа? И пробката също. Добре, сега това какво? Това си е диск? Да бе, това дет си задържа спирачки. Не, това е диск. Карай. Понтиакските джанти, нещо си с фланците Шано и не знам какво си. Кажи, брат, кажи си. Добре, друга сега ще не допира. Защото не си ги стегнал до край. Аз така с уния джантите, де са на чавдар на колата, като ги върна с 1 мм и седат.
Тегни хубаво. Тук е Elevator Music. Седи ли фаса, брат? Седи ли фаса, брат? Хей, тук служи стен с музиката, брат. Аре бе, брат! Автомобилен аксесуар. Японците ли ги имитираме в момента или англичаните? Кой го прави това повече? Нямам представа. Добре, За първ път го видях. имитираме някоя Low автокултура. Orange, не знам. Да, и аз го видях в Low Origin май и принципно те са, реалната им цел е да пазят От нищо. от дъжда. Не, защото в AliExpress е пълно с такива, ама те са някакви... Аре, бъди ютубър. Ако имате интерес, по един коментар служете долу. Да. Напишете следя. Да, прав си между другото, защото Плюс трябва да едно. интерактваме с публиката. Имам интерес. То клип ще излезе в февруари 2026. The prophecy is true. Има 20 кафанец отпреде. Аз разбрах каква ще ми е схемата с тия джанти. Сложих си тия на огледалата, Стефче си направи къп холдър. В следващия епизод очаквайте, евентуално може да си слова праговете, нищо че ги мотам от 2 месеца. Аз евентуално мога да измисля някакви спойлери, липове, прагове от темка. Трябва да правим и ръчните. Чай ще приключа клипа като всеки YouTube влогър, брат. Ай, кажи чао!